Здравейте, това са 5-те начина как да се удариш по най-идиотския начин. Аз съм Мими, тук при мен е Дракона, който ще ги направи тези 5 начина. Сега да го гледам. Здравейте, аз съм нещо като опитното мислене или там каквото е. Каквото се е казал, каквото е казал народът. И това са моите 5 начина как да се прибиеш по най-идиотски или по-скоро як начин. Но разбира се е доста болезнено. Първия е така се променяте топката по едно време. Може да докара до главоболие. Второто. В момента видяхте как той се преби като нищо. Така. После, примерно когато си тупкате, ако тупкате прекалено много топката и гледате към нея право, може и така да се стъпнете. Така, само че с момент надолу. Разбира се, тогава веднага ще се изправи, изправи, тогава ще крутя. И сега е време за петия. Който е най-болезнен? За мъжете и за жените, разбира се. И мисля, че той ни потроши нещо, но както и да е. И май, че видях ангели. Това беше от нас. Всичко, да. Да, и ако искате още Много идиотски неща или нещо да снимаме на различни игри, казвайте. Чао!